Ваше Величество. Кажи, сине. Татко. Кажи, сине, не се смущавай. Сам не знам откъде да започна. Отраснах в хубавото ми кралство. Видях морето, видях високи планини, озарени от слънцето. Познах страни сковани във вечен мраз, но знам, че има неща, които още не познавам. Пусни ме, татко, по широкия свят. Искам да открия онова, което още не знам. Върви, сине. Само така ще стигнеш до мъдростта, а всеки истински мъж трябва да съзрее чрез нея. Ще видиш непознати страни, ще срещнеш всякакви хора, но нека честното ти сърце и смелостта ти те пазят винаги и навсякъде. Непристъпния замък на високата скала. Погледнете! Старата змия е по петите му! Колко злобно съска и пълва огън! Той стреля по нея с лъка си. Стрелите му не могат да пробият кожата й. Отскачат от нея като от стена. Ела да му помогна. Хайде! Нашите сребърни копия имат магическа сила. Побързай! Побързай! Той се блъсна по нова дърво и сякаш изгуби съзнание. Улучих змията по башката! Улучих я в средата на тялото! Улучих я в главата! Змията е мъртва! Ела да видим принца отблизо! Живе! И колко е красив! Жалко! Жалко, че трябва да се връщаме, за да не се сърди господарката, царицата на нощта. Принцът идва в съзнание! Бързо да се махаме от тук! Къде съм? Какво стана с мен? Тази огромна мъртва змия. Но кой я убил? Хей, приятелю, ти кой си? Да не би да си кралят на птиците. Приличаш на голям папагал с тия дрехи от птичи пера и клетката с горски птици на гърба. Аз съм Папагено, най-обикновен ловец на птици. Аз съм принц Станино. А така. И какво те лови насам? В същото, което и теб. Аз съм по работа. Аз пък пътувам. Аз служа на царицата на нощта и лове горски пойни птици за нейния замък. Аз пък служа на своето сърце и искам да уловя щастието. И аз. А, каква е тази змия тук? Помня само, че тя се беше втурнула срещу мен. После изгубих съзнание, но някой непознат ми е спасил живота. Не знам. Името му започва с буквата П. Да не би да си ти? Да не би завършва името на О, ако не съм аз, принце. Много обичам от време на време да убия някоя опасна змия, особено когато застрашава принцеве. А колко си убил до сега, Папагено? Тази ми е първата, но за това пък невярно последната. Голям късмет имат, че не са се изпречвали до сега на пътя ми. Иначе цялата гора щеше да е пълна с убити змии. Поне мравките щяха да си имат работа. Лъжец! Бабритко! Лъже! Ще те накажем, за дето така лъжеш! Ще ти заключим усата скотина! О, не, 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 не! Ние ще спасихме от змията, а не този барбор. Ние служим на царицата на нощта. Тя ни изпраща да ти донесем портрета на красивата Панина. Дъщеря й.
О, колко е хубава! Много искам да я видя. Можеш да я видиш? Царицата на нощта желая това. Обаче ще трябва сам да отидеш при Памина. Защото тя е задържана в плен. Но царицата на нощта сама ще ти каже всичко. Ела с нас. Тя те очаква в разкошна зала, където таван е звездното небе, а тронът ни е изпекан от лунни лъчи. Очите й са черни, косите й са черни, облечена е в черни одежди, обсипани с диаманти като звезди. Добре дошъл в моето царство, принц Памин. Ти си хубав. Дъщеря ми Памина също. Ти я хареса, тя също ще те хареса. Ще ти я дам за жена, но при едно условие. Трябва да я освободиш. Кажи ми къде е тя, царица, и аз веднага ще тръгна. Държи я в плен силният магиосник Зарастро, който е отвлече от моя замък. От теб зависи дали ще извоюваш щастието си. Желая ти успех, принце. Беше наказан, задето обичаш да разказваш измишлоти. Царицата на нощта се смили на теб и разреши да ти сваля катинара. Но ако пак започнеш да лъжеш, отново ще ти запнути нещата. Отново? Вече мога да говоря колкото си искам, принце. И стига да речеш, готов съм да дойда с теб при онзи магиосник. Ето ти тази вълшебна флейта, принце. Изпраща ти я царицата на нощта. Щом засвириш с нея, звукът ти ще прогони всяко зло и ще те защити от опасност. А за мен няма ли подарък? Ти получаваш това малко ковчеже. В него има златни звънчета. Щом завъртиш дръжката, звънчетата запяват. Когато изпаднеш в беда, накарай звънчетата да запеят и... Ще видиш. Ще видиш. Да тръгваме вече. Недобър час. Успех и щастие. Недобър час. Гледай, принце. Към гората прилича на спокойна, радостна градина. Виж, виж, виж горе, на скалата. Какъв хубав замък. Там сигурно добре ще ни на гостята. Ох, преди да отидем в замъка, искам малко да се почина. Добре, аз това време ще се погледам наоколо. Слушайте, Роби, не я слушайте. Ще ти покажа аз на теб кой е Моностасос. Здраво вържете Памина за дървото. Пуснете ме! Пуснете ме! О! Не ме харесваш, а? Защото съм черен и дебел. Така ли? О! Сега ще те видя какво ще правиш. Апс! А? А? Дяволът! Апс! Апс! Ох, ох, ех! Не бой се, хубавице. Ей, сега ще ти развържа въжетата. Ти? Кой си? Аз съм Папагено.
Изпращаме царицата на нощта да освободи дъщеря. Тя е моята майка. Значи ти си Помина? Да, да, ето твоя портрет. Майка ти го даде на мен и на принца. Я да видим сега очите. Добре, добре, уста. А, имаш си. Буски също имаш. Ами то няма грешка. Ти си. За какъв принц говориш? Има там един принц, Тамино. Закачил се за мен и чака да те освободя. А защо? И как защо? Щото му харесваш. Той се влюби в теб, просто щом видя портрета ти. Принц Тамино? И ме обича. Ще ме заведеш ли веднага при него? А какъв беше той араб? Моят поробител и покровител за Растро е на лов. А арабът Монастасос, който уж трябваше да се грижи за мен и да ме пази, накара да ме завържат за дървото, но се изплаши от теб и се скри. Значи, можем да тръгваме. Отлично. Ела с мен и аз ще те заведа при принца. Чудна работа. Къде ли е отишъл? О, каква красива градина! И в нея три храма. Какво ли пише на тях? На първия храм на мъдростта, на втория храм на разума, на третия храм на природата. Много странно. Зъл магиосник, а построил тук три такива храма. Който е зъл, не почита нито мъдростта, нито разума, нито природата. Изглежда, че храмът на разума е заключен. Да опитам другия, храмът на природата. И той е заключен. Третият храм на мъдростта. Аз съм жрецът на този храм. Как се осмеляваш да мислиш, че имаш право да проникнеш тук, в храма на мъдростта? Тук може да се влезе само с любов в сърцето, а не с ненавист. Виновен е само злият магиосник. Ненавиждам го, защото отвлякал дъщеря от майка и я държи в плен. Кой е този зъл магиосник? Зарастро, кой друг? Липсва ти мъдрост и любов. Затова мамиш сам себе си. Странно нещо. Как да обичам магиосника за Растро, щом е зъл? Или може би мъдростта е точно в това? Човек да харесва всичко. Ще опитам да посвиря на флейтата. Може би ще ми стане ясно. Титнах ли те, Помина? Значи ти си мислеше, че ще успееш да избягаш от мен, така ли? Малко се поизплаших от този дявол, но скоро разбрах, че най-обикновен не храни майка. Сега и двамата ще си получите заслуженото. Хайде, Роби, вържете ги! Бързо звънчетата. Роби, да гледай ги! Виж ги, започнаха да се усмихват и да танцуват. Попостят се като лалето. Какво става това? Трала-ла. Колко хубав е света. Папагено. Да. Какво става тук? А принцът ли си? Коя си ти, хубава девойко? Не ми отговаряй, познахте. Ти си Помина, дъщерята на царицата на нощта. Да, тя. Ти си... Тамино? Дойдох да те освободя, защото се влюбих в теб още като видях портрета ти.
от пръв поглед. Както и аз в теб, принце. Бързо да се махаме от тук. Но какво е това шествие? Пристига великият Зарастро. Велики Зарастро, на колене те моля, прости ми. Аз исках да избягам от теб. Знам, дете мое. И знам какво ново чувство е разцъфнало в сърцето ти. На теб също не се сърдя, Тамино. Сещам се кой те е накарал да мислиш лошо за мен. Но нима злите магиосници строят храмове на мъдростта, природата и разума. Тогава кой си ти, мъдрец? Закрилник съм на тази девойка. Тя страдаше под властта на майка си, и аз се съжалих над нея. След време тя щеше или да стане зла като царицата на нощта, или да загине. Взех я под свое покровителство и се грижа за нейното щастие. Хубаво покровителство! Нима не знаете как своеволничи този ваш род над останалите роби. Каква дързост! Велики Зарастро! Истина е, велики Зарастро! Не му вярвай, господарю! Памина! Искам да чуя истината от теб. Монастасос, вместо да ме пази, ми натрапваше любовта си. О, истина е. Когато го отхвърлих, накара да ме завържат с въжета за едно дърво. Лъжи! Този човек на име Папагено ме освободи и обеща да ме отведе при принц. Лъжа, Мино! Лъжа! Лъжа, този негодник, облечен в птичи пера, искаше да отвлече Памина и аз ги залових. Не е верно! Заслужавам награда, господарю, а не е упрец. И ще получиш заслужена награда. 50 удара стояга. Как може? Искам да бъдеш щастлива, Памина. И ще свържа ръката ти с ръката на принц Тамино, но при едно условие. Тамино, готов ли си да преминеш през изпитания? Ще понеса всяко изпитание, велики владетелю. Добре. Първо е изпитанието на смелостта. Толкова тъмно и страшно. Тук. Ама тук. Тук хич не ми харесва. Стига. Ако бъде снимаш, ще получиш награда. Не искам. Каква награда? Ти за какво мечтаеш най-много? За девойче. Като мен. Една Папагена. Издържахме. Браво на те, Папагена. Ти издържа първото изпитание на смелостта, принце. Сега следва второто изпитание – мълчанието.
ли ти вълшебното ковчеже, Папагено? Папагено, знаеш ли, че твоята папагена те чака? Принце, знаеш ли, че царицата на нощта е тук? Тя е обещала да даде Памина за жена на Монастасус, ако той и донесе вълшебния слънчев знак, който Зарастро носи на гърдите. Сагата на Монастасус омагьоса на камаза да пропаде Зарастро. Но ти продължаваш да мълчиш. Принце, принце! Да имаше сега едно препечено пилешко бутче с розова коричка. Принце, принце, мълчиш си ти. А няма кой глътка вода да ми даде. Ще пиеш ли водица от моята кана, момче? Е, бабо, ще пия. Уф, водата ти смърди. Но ти седи, седи да си поприказваме малко. На колко години си, бабо? Точно на 18. Аз мислих, че си на 18 века. А годеник имаш ли си? Как имам си? А той на колко години е? На 1000? Той е на 28. Като те. Ти ме развесели. Как се казва този штурчо? Папагено. Какво? Като мен? Да. А къде е този твой папагено? Тук. Ето те. Какво? Защо подскочи? Всяка змия те ухапала. Ще те науча аз. Такава се подиграваш. А къде хубда? Къде хубда сега? Чакай! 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 Ти издържай второто изпитание, Тамино. Сега ти предстои третото. Най-тежкото. О, добре ми, Зарастро. Защо принцът трябва да премине през всички тези страшни изпитания? Защо, защо? За да стане от него най-добрият Тамино на света, такъв какъвто го искаш и заслужаваш. Готов ли си, Тамино? Да, готов съм. Разрешавам ти да преминеш третото изпитание заедно с Памина. Ето тук са входовете на две големи пещери. Едната в пламъци, другата с гърмящ водопад. Ще преминете през огън и вода, за да се закали любовта ви. И единствената ви защита от опасностите ще бъде вълшебната флейта. Не се страхувам, Тамино, дори ако трябва да загина заедно с теб. Не бой се, Памина. Дай ми ръката си. Зарастро, да си виждал тук една бабичка. А къде са принцът и Памина? Ти не издържа изпитанието на мълчанието, Папагено. Какво? Да, заслужаваш за наказание навеки да блуждаеш тук. Е, какво толкова съм направил? Човек дори не може да си поприказва, като му се стегне душата. Самотен ли ще му оставиш? Не. Понеже си чиста душа, прощавам слабостта ти. Нека това, което искаш, бъде твое, но при условие, че няма да правиш никакво зло. Хубавецо мой, айде целуни ме сладко, сладко. Няма що, ще пукна от радост. Ти да не си решила да ме водиш на сватба? Точно, точно така. Ето ръката ми. Това се казва изненада. Та ти си била хубава девойка. Как се казваш? Как Папагена. Можеш ли да ме достигнеш? Папагена? Папагена? Папагена?
Папагена! Чакай, чакай, Папагена! Ох, изморих се. Душа не ми остана. Ще умра. Ще умра. На никого ли няма да домъчне за Папагено? Ще броя до три и ще се обеса. Едно. Две. Хайде за последен път да послушам малко звънчетата. Папагено! О! Ето те! Радост моя! Да. Жено моя! Да. Ще ми станеш ли жена? Да, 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 да! И ще имаме рояк деца! Да, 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 ура, да! Ура! Цяло ято папагенчета! Стасус. И с него царицата на нощта. Той държи ръката си към мен. Това не предвещава нищо хубаво. Сигурно иска да убие принца. Или помина. Или зарастро. Трябва да му попреча. Хей, вие двамата! Спрете! Спрете! Монастасус и царицата на нощта стигнаха до храма на мъдростта. Твоята злост достигна върха си, Монастасус. И твоята гордост, царица на нощта, също. Вълшебният слънчев знак, който носи на гърдите си, ме пази. Аз не само съм защитен от вашето насилие, но съм призван и да ви съдя. Настъпи часът за вашето наказание. Земята се разтвори и те потънаха в нея. Да, да. Така им се пада, в дън земя. Да. Злото в царството на Зарастро е изкоренено. Ето и вас, Тамино и Памина. Вие издържахте изпитание. Останете завинаги да живеете в моето царство. О, колко съм щастлива, Тамино! И аз. А вълшебната флейта ще запази завинаги, като най-скъп спомен. Радиотеатърът за младия слушател представи Вълшебната флейта. Радиопиеса по едноименната приказка на Камил Беднарш. Превод и драматизация Маргарита Кюрчиева. Редактор Майя Бениеш. Участваха артистите Мирослав Косев, Светослав Карабуиков, Илка Зафирова, Диана Бациева, Петър Вербанов, Емануела Шкодрева, Славилена Майнуловска, Нели Топалова, Неда Пелитева, Васил Димитров, Станислав Пищалов и Траян Янков. Звукорежисьор Зоя Димитрова. Звукооператор Орлин Котов. Звукови ефекти Цветанка Господинова. Музикално оформление Вали Бояджиева. Режисьор Маргарита Благиева. В постановката прозвучаха фрагменти от едноименната опера на Волфганг Амадеус Моцарт.